Дунав 8806, носител на трофея от последните 4 години, ще играе с тима на Монтана 2003 от 18 часа в петък. Турнирът ще е на неутрален терен и до момента няма изявен отбор фаворит, но сините феи тръгват с настроение и желание за победа. Аз смятам обаче, че ние имаме достатъчно опит и възможности да играеме добре. Това, че сме в добра спортна форма, не е достатъчно. Трябва да играеш и тактически правилно. Надявам се да имаме и спортния шанс на наша страна. Бошков разкри още, че ръководството на клуба е провело среща с феновете на отбора, които масово ще пътуват за Велико Търново, за да подкрепят любимките си. В залата агитката на сините феи за пореден път ще докаже, че русенската публика е най-всеотдайна и толерантна. Президентът на баскетболен клуб Дунав 8806 Красимир Трифонов също изрази надежди купата на България да стане притежание на Русе за пета поредна година, като не скри оптимизма си. Имаме пълното доверие в Бошков. Имаме пълното доверие, че залата, въпреки че е голяма в Търново, аз така по мое виждане, половината от залата в Русе ще бъде в Търново. И нищо, че купата е на неутрален терен, аз смятам, че те ще играят като пред домакинска публика. По мнение на капитана на отбора Зорница Костова, този сезон силите са много равностойни, но нерви и напрежение в лагера на Дунавки няма. Виждам, че всяка една е пределно мотивирана и амбицирана, за да си защитиме купата и отново да си я вземе в Русе. Атмосферата е много приятна и тренираме с огромно настроение, но същевременно с това е много сериозно, защото всяка от нас знае колко е сериозен този турнир. Първият полуфинал между Левски и Хасково 2012 ще се играе от 15 часа и 45 минути в петък. Програмата за съботния ден отново предвижда същите начални часове. 15:45 за мача за трето място и 18 часа за финала. Два автобуса с фенове на сините феи, както и много частни автомобили, ще пътуват до Велико Търново, за да подкрепят своите любими баскетболистки.